Добре де, Георги, защо толкова много хора вече избират ВПЦ декинг вместо стандартно дърво? Защото получаваш визията на дърво, обаче без проблемите му. Optima е ВПЦ декинг, комбинация между дървесни частици и полимерен материал. Това го прави много по-устойчив за външни условия. Какви проблеми? Влага, напукване, боядисване, поддръжка всяка година. Тук нямаш това. Не се подува от вода, не иска лакиране и запазва визията си много по-дълго. И става само за тераси. Не естествено. За тераси, дворове, алеи, пространства около басейни, заведения, хотели. Реално навсякъде, където искаш добра визия и по-малко грижи. А монтажа сложен ли е? Съвсем не. Системата е направена с скрити крепежни елементи, монтажът е бърз и без сложни инструменти. Тоест, изглежда добре и не живееш с мисълта, че всяка година трябва да го ремонтираш. Точно това е идеята на Optima.